Пътуваме малко за на Киро състезанието, малко по офроуд, черен път. Черен път малко. Кире, няма да се стига за Кантара, няма никакви проблеми. Закъсняваме малко с един час. Господин Толупов, следващия път един самолетен билет да вземеш. За Киро, треньора му и там още двама-трима посетителя. Да, аз като пилот на камиона, който вози цялото представление към състезанието, искам да кажа, че съм подложен на страшен стрес. Минах на една дупка, която като паднеш не излизаш в Китай. Само просто да стигнем, нали? Иначе всичко е точно. Теодора, какво суфлираш? Всичко е точно. Чувствам се добре и... Вече сме във Велинград. Всичко е точно. Склада се събрахме след 5 часа пътуване. Минахме Кантара. Не мога да се бъжда, бе. Малко дистанция си. Добре. Пойдем. Става ли за нещо да те пи, Киро? Става. Или за нищо не става? При някое влизане. Есо! Часа 6:10 Заминаваме за Гърция. за Octagon Fight Challenge. Да видим, ще ги борим ли тези гърци, няма ли да ги борим, отиваме да ги пробваме. Абсолютната категория 35 човека, по килограмовите категории по 7-8 човека. Има и някаква парична награда. Очертава се да е силно състезание. Ще видим как е организацията и се включим като сме с другите момчета. За да направим един разбор, какво се случи последния уикенд. Бяхме първо на Noto Fight Night, Кирото игра. Знаете. С Марти Василев. Кино момчето. Да, точно така. Кино момчето. Не, аз бях предикнал Rear Naked, ама само по точки. Трябва да го прекачиш. Ще стане инсейн за рилчето, Киро, как каза преди това с Rear Naked. Своя опонент. И то ще се съмиша. Точно така. Колна го. Rear Naked. Не Rear Naked. Колна го Rear Naked. Че го бие и накрая да го заключи Rear Naked. Скобички, не съм бил и близо. Трябваше да дам на Крис. На следващия Листче пише Rear Naked. На следващия Noto Fight Night сандвичето с листчето. Съндъчето с листчето. Киро се беше напил на буклук преди нотото. Това е ужасна лъжа. Аз алкохол не съм консумирал. Аз алкохол даже не пия. Колата пи, викам Киро, чакай сега. Кара по завойте там из Велинград едни такива, той с водката. Викам Киро, не дей са, няма Патроне. Един патрон от бензиностанцията. Той па хубаво влезе, дай втори. Не кажа верно, какво стана? Как беше? Среща беше, аз не бях си измислил стратегия, нямаше как и с Крис говорихме. Стратегията си ми беше да го взема по точки с decision смисъл, защото той е трудно за заключване, нали, момчето бая прибрано играе като цяло. Марти Василев добре пази, да. Наистина много добре пази, бая съм Мишни се опита, бая съм Мишни метна без. Съм Мишни опита, шаудал за Марти Василев, добре игра, ама като цяло по точки, маунт, сайт, свип един мишче. Да, ако беше по точка, си го биеш със сигурност. И беше по-активен като цяло, според мен. Да. Имаше доста повече опити за пасове. пасове. Той отгоре се опита само някакъв фронт хедлок да гони като цяло. Да, имаше един опит за бъги чолк. Опит за бъги един добър и това беше горе-долу. Да. Беше ли колото? Не, аз много аз това го бях буквално през цялото време на тренировка на такова, само като стана някоя сет контрол си мисля за бъгите, вече PTSD. И е така се да. PTSD ме гонеше много. Цял само един опит е нужен. Така е, да, един опит достатъчно добър. Колкото и да мачкаш накрая, като хвата бъгичок, е така. Нищо няма смисъл, да, като през път като получи. Накрая. Но добре се получи. Вече преди имаше малко пренабрежение към бъди чолка, ама не са всички питбули. Към бъги чолка, това е ужасно. С всяко едно състезание почвам все повече се притеснявам, защото... Това е ужасно. Гено доказа, че бъги чолка е легит събмишен. Хилесова пета на питбул с мат сайта бъги чолка. След Фуджи целият питбул на нас примерно не може. Бъги чолк дрилингс. По очевидни причини. Полиция. Гронд атак. Следващата тема.
Стига кът. Ти си Киро. Добре, в Гърция, защото си бех пинал половин литър бело винце. Пинало момчето беше пинало миналата вечер. Ама ми беше много по-добре тази вечер. Няма какво да се скрива душата. Червено Добре. Супер спонтанно реши да дойде на last minute notice. Ужасен сайт квест реших да направя. Реши да дойде в Гърция. Специално за Ники Тановски, защото ме умоляваше. Тановски, само ще кажа, ево, пощадите. Да, Тановски верно. Тановски триъгълник нямаше му остане живота си, смисъл поздрав за Ники Тановски, много го обичам, много уважавам, но триъгълника нямаше да стане Ники. Ники си го заключи от пренапрежение. Ники се превъзбуди ужасно, аз викам Ники стига. Да, те заключи. Беше хванат на хилесен кирчуй по някаква причина. Седи и чака да му изпука крака. Направи очен контакт с мене, направи физиономия, все едно 3 годишен го е хванал от детската ни група. Направи физиономия и си точно 4 секунди го тапнаха. Не знам каква беше този сиквел. Тебе те разбрали да не играете нещо на крака, бе? Да, разбира се. Той искаше хилхук да ми фаща. Да, общото Киро игра мина през цялата категория. Скобички двама човека. Скобички двама човека, двама тегави. Направи хайлайта на състезанието. Ники Тановски, европейски. Ти я знаеш. Ники Тановски е европейски шампион. Най-BJJF. Не, каквото и да... Верно не я знаеш, бе? Да, бе. На Бели. На Бели, ама. На Бели е европейски. Марти игра следващата категория. Какво направи Марти? Марти направи... Доста добра победа. Даже първата победа с Анаконда направо. Беше много готин скрамбъл и много силен матч. Бутай! Което беше срещу Марти, беше доста пил, не знам какво правеше в интермия, смисъл че има доста повече опит и състезателен и тренинг. Той ме беше някакъв лев план като цяло. Не знам какъв план беше, ама си беше доста експлозивен и доста добре, смисъл физически подготвен, си личеше, че въобще не е според мен за тази категория, но и Марти според мен си беше под килограмово доста под тях. Ти мани това според мен левовите плани, не знам какъв е... Доста кучешка победа направи. Не знам какъв е смисъл да се играе левови плани на интермедията, след това не мога да разбера. Филчо игра с двама гръка, не единия беше албанец май. С стар човек. С един млад грък. С един млад грък и един стар грък. И накрая на финал паднах доста срамно и позорно от... Не, наистина обаче много успя се наложиш играта. Но по-скоро малко имаше подпор от гръцките съдии, ама... Осашки ли си? Какво да правиш? В чужда държава винаги е така. Срещу като бях свеж, елиминирах там най-тегави, който беше според мен в категорията. И след... Няма там, спокойно. Няма нищо, давай събарай го. Да, дръж го долу. Дръж го долу. Изправи се с него, Фил. Ръка на таза да бута. Няма нищо, спокойно. Давай, тежък. Ту. 2 точки имаш, Фил. Това другите две бяха... Втория беше без абсолютно никакъв коментар. Този човек според мен го бяха събрали от улицата да играе. Пълен физкултурник. Физкултурник, аз не знам къде си беше мерил Ръжгард. Според мен просто му го бяха подарили, дори ми беше неговия размер. Да си беше спортна тениска. време от войната, Втората световна с него е бил. Като е бил в казармата. Това е под курката си го е носила.
аз играх на абсолютната, елиминирах някакъв грък, който... Това беше много хубава победа също, защото той беше лигав клан, все пак също... Не, реално си клан, ама си играе на адванс, си беше моите килограми, беше ужасна спас. Едно постоянно подскачане, ресълъп и остискване от земята горе-долу. И така свърши матча и сещата... Той беше взел между другото, той беше взел второто място на 77. Да, и разбира се, защото ми пуснаха срещу ТГ по наша стара традиция. Значи с Филип всеки път, като играем абсолютна категория, всеки път сме в една и съща страна на бракета. Втора винаги, в смисъл някакво остава. Не нагласения бракет от Smooth.com, който никой не го е пипал. Игра с... Кой игра първа среща с... Един черен клан. С един черен клан на бели точки. С бели раята беше. Не, между другото, пича много добре игра. Той килограмата категория си я взема, мисля, че на интермедиат, май само с събмишани. Добре беше. Бегинър беше. Не, интермедиат поне беше. Бегинър беше. Така ли? Верно не беше бегинър. Не, има смисъл, не мисля, че 100% не беше за бегинър. Не беше добре за играш. бегинър. Смисъл, що му го би по точки 2 на 5. Мисля, той пича... Добър беше. Наистина е знаме. Добре, там да поръщах кръв на Наистина добър. Добър беше. Не, като цяло на това състезание най-интересното беше, че може би, защото ни сложат... Джоро Игнатов. Не, да, не се карате. Не сме тук да се караме, но най-интересното беше... След малко ще има да сме дошли тук да се кара. Да. Най-забавното беше, че дори да бяха някакви доста стабилни гърци, нали, като ги гледаш как играят, може би не знам, не използват Smooth Company, не знам каква е причината, обаче всички или имаха по 10-15 победи, или имаха по една-две победи, хора, които буквално си личаха, че това нито им е първо състезание, нито второ, нито трето. Мисля, бяха си опиграни, играха си, дори да сме ги били, дори да сме такова, си е било на клизма или на доста тегава среща. И дори някакви, които играха, мисля, че и на финала с Тиги имаше 20 победи това момче. На абсолютната. И си цъкаше стабилност, мисля, това не е човек с 20 победи. Със сигурност. Пълна финала. Да. Не, то понеже... Така, ще го изрежа. Режем сега. Добре, значи Насето игра с черен клан на бели точки. После Юлката игра с едно момчето, май му скъса кръка нещо. Лекичко. Да, американец. Американец, дето беше реално фаворит в категорията. Юлката го шътдауна тежко. Истината е, че вие сте говорите наистина да си проличахте, че Кристиан Попов ви учи. Като цяло да с Юлката ги излекохме на леглаци в тази категория. Петю взе една среща, Калин взе една среща, Калин взе... Петю, не казахме за Петю. Нищо е. Така, Петю също игра килограмова категория и си я взе цялата безпроблемно, смисъл мина през категорията, буквално. Да. Финала му, брутален финал, цялата среща скрамбали, учимати, бактейкове от никъде буквално ги изваждаше, много добре игра. Да ги вадеше. На абсолютната взе първата среща, падна втора, Калата между другото направи много добра първа среща. Един с ножица го събори и го заключи на хилхук за 3 секунди и половина. Не, най-бърз тейкдаун взе. Най-бърз тейкдаун, да. Това не е тейкдаун. Най-бърз събмишън взехме, аз имам обрат. Искам само да се оплача от това състезание, че ние излизаме втора среща, дори не се бяхме нагласили, бяхме се скарали жестоко с моя брат и си казахме, че ще се убием. При което аз нещо се пренадъках и не знам защо реших, че влизам в краката, може да сложим права в краката, при което той ме удари с много лоша гилотина през зъбите. Аз не знам защо бях гледал някаква инстаграм техника, че тази гилотина може да се избяга с рол, обаче се оказа, че е по-вероятно ми изчупи врата, отколкото да ролна и да избягам и реших просто си тапна. Истина, че имаше ужасна къвга. Не знам. С псовнина майка, с ужасна къвга, имаше братска къвга. Аз стоя между техника, момчета стига, вие сте от една майка ражда и деца вика. Да, деца вика. И трябва да го сложим в клипа
откъса. Според мен това е доста нечестно за тези. Майка ти да е. Мама. Та да. Аз повярвах. Повярвах. Аз го повярвай се Не, чуди като какво става, защо се събмитнаха толкова бързо. Защо се карат, братя се? Истината е, че беше много неспокойна постановка. Това е лъжа. С много фалшиво каше на твоя страна. Аз повярвах и съдиите. Държи се врата ми, щупи ми врата. Доктора дойде и пита, добре ки ли свигни кис? Дойде ли верно, доктор? Дойде ли верно, доктор? Трябваше да викнеш доктор. Трябваше да си избиеш един зъб да кажеш. Доктор, брат ми умира, брат ми умира. Няма да стане даже аз не игра. Втори рунд Наско игра с финалиста. Не, втори рунд ли беше това? Втори ли беше? Третия? Финалиста. Значи път, това как да беше на финал. кажем за финалиста? Финалиста се казва... Не мога. Да, Нещо скъбеше, Килмоморис. Килиус. Или Мбапе. Давид се каже. Миналата според мен се година каже, беше игра на Едиси с Сърбия, в Белград, като беше миналата или по-миналата Да, година. Илката му беше. А юката бил ли го тук? Да, Юлката го изпука на тежък хилхук. Ама на Контра. тежък. Много гадна контра. Да. контра. И тази година ние всички бехме, ние знаехме, че ще го бием. Юли вече го е бил, значи всички го бием. И излиза първа среща, нали, за първ път Калин с него на финала на категорията. И... На финала на килограмовата Да. категория, нали? И Пиче, да се уточниме, нали, да знаеме. Да се знае. И Пиче го хвана на армтрианг. След това играх втора среща аз с него на абсолютната, полежа си върху мене. Беше Нас по ти нейче, залежа ли? много Според тебе ти залежа залежа ли си, си? да. Аз обичам да си почивам. Да обичам се. Това не трябва да се мориш да се вика. И На Блаз да Дъбъл. ама не са красиви тези дами да се вика, но той момчето не си успяваше да скрамбъл. да, и... Между Или да другото, фане крак. Илката го хвана на Блаз Дъбъл и буквално просто го направи, за да покаже, че може. В смисъл, хвана го на Блаз Дъбъл и свърли го, Да не покаже, направи че е задно Sigma кълбо, Male. стана и тръгна към това. Не, като цяло истината, че беше чисто стратегическа загуба, нищо, че е по-добре, нали. Тези две точки бяха взети, по-скоро бяха получени, не защото е събора, нали, Юли, а защото го хванаха на доста плътен Ахилес, мисля, че. Точно така. И той се извъртя и за да не го заключат, предполагам, или просто опитал да избяга и излезна от тепиха, което на правилата явно на абсолютната, защото за първи път видях в абсолютната, че това се дава тия две точки. Получава две точки човек, който е хванал ключа. Но тук е... Йока, нищо не може да ти направим. Минута и 30, Юлка трябва да върне. И друг момент, извиня, че те прекъсвам, че ние много мразим, гледаме правилата на състезанието. Не, но не обичаме. Ние реално не знаехме дали това е събмишено или дали е по точки. Нищо не знаехме. Нищо не знаехме. Обикаляме, питаме съдите за правилата, те не ни разбират, Аз хората на гръцки. от 10 до 15 минути при моята среща видях какво е подбрано и какво не е, защото е така от куртуазия, нали? Да, хубаво е да се знае. Нали? Може да се караме, нали? Така, аз играх с момчето, което би Теди, реално. Първата му среща, момчето някакъв кафяв клан там. Така, на моята абсолютна първата среща, която играх, беше с някакъв грък, който в Smooth Compa се беше писал, че е син клан, примерно с 6-7 победи. В състезанието излезе с някакъв ранкет Лила в Рашгард. Така че не знам какво ниво е бил. Общо взето, деца вика, да. Момчето бързичко го заключих за 15 на секунди на Хилхук. Играх срещу момчето, което би Теди, за което говорихме допреди малко, кафевия клан на тренирания. Да, лекичко поуморен. Аз го хванах и го доуморих на кръстачка, го заключих. И... Кръстачка! Пробвай кръстачката! А така, давай! Петата имаш, Теги, петата имаш! Ще тапеш. Като ни бар, вкарвай таза напред. Скорема. Айде, бе! Браво! Айде, Жорка! Браво!
Финала играх срещу момчето, което игра срещу Наско и Юли. И Снапдауна го... Калин. И Калин, да. Трима от нашите. Много изморен беше. Снапдауна го и общо взето играхме гард, не го паснах. 2-0 завършихме и взех абсолютното. И Стабилен. Добре, стабилен. Диги кралото отвънка, няма нищо. Ставай отгоре. Давай! Ахилес игра с нашия приятел от Хюкис, Весо. Той беше и съдия и организатор. Да. А той какво прави там? Говори български. Майка му е българка, а баща му е полубългарин, полугрък. Полудревногръцки бог. Моля те, Кирчо, не започва тази тема. Весо пул на гард, както обичайно. Аз съм бил съдия тук на Grappling Industries. Да си обичам много. И с Ахилес, който се казва Акилеас, но любимата му техника е армбар. Не му Ахилес, ако се чудите. Я разкажи историята, защо знаеш. Коя е любимата техника? Моят приятел Сага по Ахилеас беше играл на Grappling Industries. Както всички знаем, нали, Ахилес, знаем какво, кой е кручи, нали, Ахилес. И аз, да. Обаче не знаех, че на английски straight footwalk не е Ахилес или обратното, нали. И отидох и го питах: Ахилес, what's your favorite technique? И той каза армбар. И беше странно, аз ми ще кажа Ахилес, ама той не знае кой е Ахилес, пича. Втората среща, която гледах, беше на един приятел на Краси от Албания, мисля, че беше момчето. Гамбит Jiu-Jitsu, така му е инстаграма. Как се пише? Гамбит Jiu-Jitsu. Гамбит Jiu-Jitsu, между другото, разкажи как му беше трябваше толкова. Гамбит Jiu-Jitsu обясняваше, беше дошъл на някаква изфа, искаше да играе на 9-2. Тогава се бях записал на 9-2, нямаше хора и си качих на 9-8+, защото това беше първата категория, на която имаше примерно 3-4 човека. И беше писал след това на Караси някакви поеми: ти ги го е страх от мене, качи се на горната категория да не играе с мене, някакви такива. И игра в Гърция и какво направи? Би ли? Да, би, заради мене. Браво. Аз му казах на съдята, викам: ти утни си, той беше пича хванал хюлхук. Това уния ли бе? Да, беше хванал хюлхук и съдята вика: стоп, DQ, а те са на адванс. Това е моя съдя, дето и мен ме поряза. Ние почнахме да го псуваме, как нали сега ще ги върна, не пича, просто не иска да ги върнат в хюлхук 100% другия и спечели. Ама истината си е, че си беше на такова на 50-50 хюлхук, кой я вкара. Какво взех? Не съм си взел още нищо. Не, взех там. Взех един голям стек 18 води и казах на момчета, почерпете. Безплатна вода там. Не е вярно, не е безплатна, нито е крадена. За финал да кажем, за пореден път показваме как българите, защото бяхме сигурно тук тримата, не знам за вас, ама ние тук тримата бяхме на сумарно 4 часа сън. 4 да. 4 на 4 часа сън, аз пил вино като куче, аз на работа до 4 часа. До 4 часа на работа. се събужда пиян. Аз бях на 4-5 часа сън. И показахме, че 5 грам са на едно кафе и на едни подгизнали сандвичи от магазин от бакалията до училището, дето се води състезанието. Пак мога ги кецаме в допетата и това е. България на всичко.